За мен е привилегия да пита и чест. И за мен е привилегия. Това нещо да го извърша в църквата на пастор Шуал. Появи се да е нещо, да е пастор Шуал. От друга страна също много е важно. Да се разбере, че ръкополагането е освобождаване на съдбата му. На Бога върху ръкополагане. От друга страна трябва да се разбере, че ръкополагането е изграждане на духовната идентичност. Без ръкополагане ти не можеш да имаш власт. Защото ти можеш да се движиш харизматично в даден момент. Обаче, но обаче ръкополагането те е установява в благодата на Бога. И с това ръкополагане ние освобождаваме благодата от Бога. И кой с батишното жмакаш? Върху техния живот. За делото на служението, което Бог има за тях. Минали сте през много неща. Пропустено минавате през битки. Пропустено минавате през стегнаци. Но заповедение е едно нещо. Маш пенсъл на което? Това, което извършваме в този момент. Акил Хан за последния си момент. Е важен един фактор за вашия духовен живот. Е важно за вашия живот. Е важно за вашия живот. Бъдете благословени. И носете Божия глас за царството. И лейна урейна Деуш. Свободно във вашето сърце. Нека то да бъде основно във вашия живот. Ищу вас е основно. Е, примеро. Примеро. Ултимно да го съвида. Окей. Ултимно да го съвида. Окей. Аз ще но нека да дойде пас по жал заедно да ги. Колко ми да е пастор? Стефко, или Стефан? Как предлагате и ти искам да правите си моли филмите? Аз ще ви помажа, аз случвам, че се моли, аз също се моли Стефко също, за да ги е усилите и оставя. Я бъд пора на само, пощо ба е ора, пощо ще е на тази. Пощо там е на служение на паста. И Господи ги е ви моли твърдо. Тя уже описва. Santo, sobre
кръв и в духа аз насичам всичко старо, всичко мило в името на Исус. Аз го насичам в името на Исус. Цялата история, всички ти конфликти, всичкото минало, тези ваши спомени, дните на страх, те са отсечени от вашето минало, те са отсечени от вашия живот, те са отсечени от вашето сърце. В духа виждам една бяла стая, когато вие сте поставили. И знам, че това е мирът на Бога. Тази стая е мирът на Бога. Бог иска да освободи своят мир върху вас. И вие ще бъдете лидери, които ще градите в мир. Амин. Вие няма да воювате. Вие няма да воювате. Вие ще градите в името на Исус. Вие ще бъдете служители на градеж. И вие ще преминете оттатък пределите, оттатък попречето, което усмирих вашата твоя баща е постигнал. Вие ще служите в двойна вяра в името на Исус. Вие ще служите в двойно измерение на помазанието. И ще видите Божията слава, Божието благословение върху вас да се излива по нов начин. В името на Исус. В името на Исус. Имаме значение от Бога и Словото Бога за вас. Не се спомняйте предишните времена, старото нещо, старите минали неща. Не си спомняйте, даже не ти споменавайте. Ето аз правя нещо ново, казва Господа. И искам да внимавам по време. Не влагайте и не обучавайте сърцата си, защото по този начин няма да можете да видите служението. Около там, където има обучение, има провал. Бих това да учете. Там, където има обучение, има провал. Ето защо посветете сърцата си и предайте целия си живот, цялото си бъдеще, семействата си, семейството си, децата си, да живее Бог. Аз освобождавам тази пасторска благодат върху твоя живот и върху твоя живот. Аз съм болен наистина пророческо помазание да слезе върху теб. Да бъдеш като орел издигната на високи места. Да бъдеш балансьор, да сте хора. Как би ти бъдеш балансьор? В името на Исус, едно тяло, две души, едно тяло. В името на Исус, ние ги освобождаваме в Христа и ги поставяме в служението. Ние ги разпознаваме като пастор Стефан и пастор Минка. Те са пастори, както и аз благодаря цялото сърце. Благодаря ти, Господи. Ти ми дори Исус, аз слушам и без на Петър. Те са твои. Вярвам, че се грижиш. Аз не мога да го правя от толкова тези. Но ти ще се грижиш за тях. Да ти вери, как ти Господи да го става.
Amém. Ficar sentados. Este foi um momento muito significativo. Como repararam, Stephen e a Mills foram ungidos e consagrados para o Ministério Pastoral. Trouxe esta chamada e esta vocação de Deus nas suas vidas. E apóstolo Ivo, quero dizer que eu e a Lai, que era a herança da esperança, vamos tomar cuidado deles. E vamos. E vou ser um pai espiritual para vocês, para vos ajudar a fazer crescer o dom e a vocação que Deus vos entregou. E desde já vos abençoo muitíssimo, ministério, que seja o Senhor que ele cresça e prospere e que Deus seja glorificado nas vossas vidas. Neste tempo todo que nós temos estado juntos, nós vemos a paixão pela obra de Deus na vida deles. Até como lá quando estamos, nós vemos paixão. E vemos um desejo de Deus alcançar, e vejo que eles não apenas querem alcançar os bocas, mas querem alcançar toda a cidade. Amém. Toda a nação. Então isso é bom. Creio que Deus tem uma coisa linda para fazer. Realmente, eu creio que a comunidade búlgara veio para ficar. Porque já se identificam com isto. Vocês são riqueza para a nossa nação também. A minha oração é que Deus vos abençoe muitíssimo e que esta ponte está construída por Deus entre a Bulgária e Portugal e Porto, que ela vai ser consolidada, que vai haver um movimento que cai lá. Eu não creio que o apóstolo seja a última vez que vai estar aqui, vai estar muitas vezes aqui. Apóstolo, nós somos muito abençoados. Sei que por vezes a tradução nem sempre ajudou muito. Mas há uma coisa que eu sei: quando Deus liberta a sua palavra, ela não fica impedida de fazer tudo aquilo que Deus quer fazer. Amém. Então, no meu espírito, eu recebi cada palavra que, através de si, Deus trouxe à minha vida e trouxe a esta igreja. Sei que o Espírito de Deus está a trabalhar para que essas palavras sejam realizadas, sejam concretizadas, dá muito fruto. Mas toda esta é e que, realmente, nós precisamos e vamos continuar juntos nessa caminhada. Também quero agradecer pela confiança em nos confiar os seus filhos espirituais para cuidarmos deles. E nós vamos cuidar deles. É um grande desafio para nós. Nós vamos cuidar. Amém? Amém. Vamos chamar o apóstolo, vamos celebrar a ceia do Senhor juntos, búlgaros e portugueses, brasileiros, vamos estar aqui com o corpo de Cristo, vamos chamar, vamos celebrar a ceia do Senhor, vou dar um pouco a tempo.